как, за такива неща трябва да се потрудиш. А, тук така. Нормално безплатен обяд. Колко маят за камерата? Високи кадри. Най-добро това, но... Това ще какво хубаво видео да направиш, да ми го пратиш. Сега се може клюваш. Да, братле, да се види къде сме, какво сме, къде го качим. Чао, Тонцер. Брутално! Брутално!